Здравейте, аз съм Нело и сега ще играем. Мен! Тихо! Първо мен! Здравейте, аз съм Baby Boy и днес ще играем Survivor Game с Нено Бос. С Нено Бос. Извинявам. Къш! Започваме! Той! Кое? 10! Бързо! Почва! А, 5. След 20 секунди, вземай всичко. паника! О, главата ти е много гадна. Към къщата. Не ти пука. Следвай мен. Нищо не се. Или, може би. Просто бягай. Ти си бягай. Виждаш ли ме? да. Бягай. Йоло. Бягай. Бягам. What the fuck? Рак. Къде си? Идвай. Аз имам такива панталони, кожни панталони. Пича смеч. Бягай, влези. Бягай. Ач. Пича с диамантен меч. Пич с диамантен меч. Бягам. Имам един живот. Аз умрях. Видяхте. Не. Хайде, умри. Един живот. Аз измамих, да. Аз измамих, да. Какво е това? Хайде да умри. Убий ме! What the fuck? Махте се от Cubecraft! Наистина. Кристина, тисни F9 сега! Здравейте. Това сега е друго. Да. Криси. Ние умряхме. Така че сега е другата битка. Какъв е проблема? Ами не знам. И ти защо така прави? Ти защо така? Ти защо така да мърдаш? И ме гледаш така? Не ми е хубаво. Натам отиваме! Горния чет. Никой не взе горния чет. Ти си бягай. Аз си казах на къде. Добре. Ти къде си? Криси! Виж, сега ще умрем. Аз се следвам. Всичко е твоята грешка. Аз се следвам. Да, ма нали, вече не трябваше тук да сме. Те всички други отидаха там, защото беше най-хубавото място. Аз ти показах, ама ти не гледаш. Сега ние ще загубим. Единственото, дето има е една къща. Най-накрая неща. Дръж.
Няколко умрях. Странно. Как? Нали? Защо умря? Не знам. Следвай мен и не умираш. Аз следвах теб и като слагах нещата, нещо пуш, ти умря. Защото един те уби. Зад гърба ми. Ами да, ти не може 2 часа да се мотваш да слагаш нещата. Ами. Айде, умри. F9! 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 Пак се върнахме и това е друг матч. Ние загубихме пак. Никога няма да победим. Само един път аз съм бил на трето място. Аз съм побеждавал някъде към 20 пъти. Тук е много хора и защо така се мърдат? Аз не мога да го мина. Или, почваме. След няколко секунди. И на къде ще отиваме? Натам! До къщата. До тъската. Към ония пич с яйцето. До този пич, дето е... Дето са лигави, дето чели. Бързо. Ти нещо взели? Не взех. Опитвах се после да бягам до тук. Виж другата къща, аз виждам тук. Не вземам нещата. Видя ли я? Имаш ли нещо? Къси имаш ли нещо? В кафялата къща? Да. Не. Добре, чакай, идвам след малко. Стой! Не умирай! Добре. Виждаш ли Ти ме? го кажа. Има чест там горе! Да. Нищо нямаше. Идвай! Бързо! Къде си? Вземай. Идвай! Има един чест тук. Там къде е. Тук дървото е. Тук имаше един чест. Да, оръжие. Ти получаваш каската. Ето ти 2 риби. Един меч. Къси, ела бързо! Ела да убием този пич! Идвай! Къси! Следвай мен! Убий го! Идвай! Как умря? Така. Защо умря? А ти защо умря? Ти имаше F9. дървен меч. Другия път, като получим оръжие, другия път, като получим оръжие, аз ще го получа, защото ти не знаеш как да се използва. F9 сега! Това е най-готиното мап. Тук ще победим. Предишния път бяхме близко. Да. Аз тук бях аз тук завърших на трето място. Нали? Аз тук съм победавал някъде към 6 пъти. И този паркол никога не мога да го мина. Аз го минавам, много е лесен. Къси Върварин е много готин на паркор, ама ти с твоя армор така
Много си тежки. Нали знаеш на къде ще ходим? Натам. Натам. Към лавата. Да, винаги там ходим. Много сме малко. Мисля. Наистина, едно нещо, дето аз имам, е да вземам лапис от Enchanting Table. И дори не го получих. Къде си, идвай? Зад мен ли си? Да. По-бързо. Не мога. Аз имам тежък армор. Скачай. И бягай. Скачай. 6. Пропусна го. Пич! Ще получи ли нещо? Той има меч. Удай го. Мали? Не. F9! Върнахме се. И сега... Вау! Щяхме да забавим. Аз вземам най-горния чек. Яло. Къде си? Неща. Да. Ще си бягай на някъде. Следвай мен. Бързо. Да убием тези пичове тук. Аз имам меч. Вземи меч. Вземи го. Бързо. Почна. Може да се бием. Къде? Помогни ми! Одай го! Ауч, ще умра! Помогни ми! Защо не ми помагаш? Помагай ми! Защо не ми помагаш? Защото мастяла те. Помагай ми! Не може да ме оставаш сам! Моя компютър не е толкова хубав. Какво твой компютър не е толкова хубав? Бъгва са! Моя къс не е толкова хубав. Ехо? Да! Това е същия мап. И сега ще опитаме да спечелим. Да, защото предния път. Аз оставих бат. Да, защото твоя компютър е по-зле от мой гъс. Мой гъс е по-добър. Бягай на някъде. Следваш ли ме? Да. Бягай на тук. Добре. Чакай тези пичови да се бият. Удай. Нека се! Златен меч, пич! Този малък. Аз мой да те виждам как се биш. Умря. Пари имам. Ще да убия. Виж какво получих. Какво се получи? Виж, бате. Дървен меч? Не. Този пич много пива. Виж, има стрела в него. Какво казваш? Аз съм богат с картофи. Риба, вземи си малко риба, хубава е за коренчето, така да почнеш да пръскаш. F9!
Здрасти, това е последното и сега наистина искам да победим. Кажи пак до къщите, не знаеш, че има много хубави неща. Да. При ония пич яйчевини. Хайде. О, да. Ти си бързо. Да убим тост. Тук. Аз ще го убия. Не, Аз имам дървен меч. И аз знам. Би го. Той бяга. Не може да избяга. Би го. What the fuck? Глич! Заби! Ач! Нека се не! Би го! Заради теб! Един друг пис идва, аз имам един живот и той ме убива! Мамка му! Добре, това беше за този тъп епизод и ще се видим в другия. Христи, сега трябва да натиснеш F9, ако си умен. F9!